Великите европейци. Една поредица на Пламен Асенов. Според едни тя е майка, според други мащеха. Някои я смятат за ангел небесен, други я наричат ангел от ада. Мнозина броят спасените от нейното милосърдие, други мнозина – жертвите на нейната вяра. Каквото и да е отношението на всеки от нас обаче, всеки от нас веднага се сеща за кого говорим, щом чуе името майка Тереза. Сент Джон says, how can you say that you love God whom you don't see if you do not love your neighbor whom you see? Свети Йоан казва: как вие можете да кажете, че обичате Бога, когато вие не виждате, ако не обичате своя съсед, когато виждате? Исус казва: аз бях гладен и вие ми дадохте да ям. Гладен не само за хляб, гладен за любов. Това е последната публична реч на майка Тереза, в която тя се спира на въпроса, който не е лично и я измъчва цял живот – как да обичаме Бога. Отговорът не е лесен, отговорът не е еднозначен, отговорът не е постоянно валиден. Отговорът в крайна сметка зависи от таинствената смес между музиката в душата и думите в разума на всеки човек. Ние понякога мислим, че бедността е само да бъдеш гладен, гол и бездомен. Но бедността да бъдеш нежелан, оставен без любов, оставен без грижа е по-голяма бедност. Ние трябва да започнем да лекуваме този вид бедност в нашите собствени домове, казва в едно друго свое известно изказване монахинята, която цял живот се опитваше да обича хората и да се грижи за тях по своя категоричен маниер. По този повод тя обяснява, че тъй като любовта започва в семейството и живее в семейството, независимо от всички обстоятелства на живота в днешния свят, трябва да имаме повече време, за да обичаме нашите деца, да си обичаме един друг, защото от липсата на тази любов започва и разрушаването на мира в света изобщо. Заглавието на тази песен е «Благословената майка Тереза от Калкута». В нея се пее за католическата монахиня, създала ордена «Мисионери на милосърдието», който в своите мисии се грижи за най-бедните, най-болните и умиращите хора по цял свят. Наистина ли се грижи за тях обаче или просто ги изпровожда към отвъдното, а някой дори, поради невежество или алчност, буквално изпраща в царството на смъртта, както твърдят критиците на майка Тереза, като британският журналист Кристофър Хичанс. Те добавят, че тя никога не забравя преди смъртта да покръсти умиращите в католическата вяра, а след това да похарчи за своите мисионерски цели парите, събрани от даренията за тях. This is two rooms with 50 to 60 men in one, 50 to 60 women in another. They're dying. They're not being given a great deal of medical care. Това са 200 с 50-60 мъже в едната, 50-60 жени в другата. Те умират, не получават медицинска помощ, не получават болко-успокоителни, освен аспирин, и ако се късметлия малко бруфен за тези с смъртоносен рак или друго тежко заболяване. Запитах се, какъв е смисълът? Това са думи на писателката Мери Лаудън, която в даден момент е била доброволка в един от приютите на майка Тереза в Калкута, наречен Дом на умиращия. Тя сподели впечатленията си от своя престой там във филма на Кристофър Хичанс «Ангел от ада». Един сериозен опит да се развенчае мита около майка Тереза и да се каже истината за нейните земни дела, които са свързани с култ не толкова към любовта, колкото към смъртта. Mother Teresa's cult of death and suffering depends for its effect on the most vulnerable and helpless. Abandoned babies, say, or the terminally ill. Култът на майка Тереза към смъртта и страданията се крепи на най-уязвимите и безпомощните. Изоставените бебета, например, или смъртно болните, които подхранват поводите за благотворителност и със суровия материал за демонстрация на съчувствие. Кадъра след тези думи в документалния филм на Хичанс показва един от вдъхновяващите надписи по стената на споменатия вече хоспис в Калкута. Той гласи: на път към рая съм. Всъщност за някого това наистина може да бъде и вдъхновяваща мисъл, зависи кой от каква гледна точка го гледа и как разбира трудните въпроси за живота, любовта и смъртта. Истинското име на майка Тереза е Агнес Гонджа Бояджил. Тя е албанска католичка, родена в Скопие. За тези, у които това изречение поражда неясноти и въпроси, ще кажа, че не всички албанци са мюсюлмани. Около 20% от тях са католици, а 10% православни.
И да, властите в Скопие използват и майка Тереза в прочутата си напоследък кампания за утвърждаване на македонската идентичност. В центъра на Скопие, близо до мястото, където е била родната й къща, сега се издига къща-музей на прочутата монахиня. Макар като цяло и в този случай естетическата мярка да е сериозно изпусната, все пак на паметника на майка Тереза до къщата са изписани нейните, пак спорни, но знаменити думи. Света не е гладен за хляб, а за любов. На 12 годишна възраст Агнес Бояджио, което в превод от албански означава неразцъфнало цвете, има видение и то засилва нейната детска увереност, че трябва да стане монахиня. На 18 тя постъпва в ордена Лорето, който изпълнява мисионерска и просветителска дейност в Индия и приема името на света Тереза от Лизио. Следват дълги години, през които работи в училището към мисията в Калкута. Един ден, докато върви през града, Тереза усеща в себе си Божието призвание да помага на бедните и онеправданите. Затова отива в предградията, където мизерията е потресаваща, започва да се грижи за болните и да дава утеха на умиращите. През 1949 година тя вече има индийско гражданство, а следващата година и разрешение от Ватикана да създаде своя орден мисионери на милосърдието. Започва сама, после мисионерите стават 12. Това, което правят те, е, че стартират кампания, с която да разширят възможностите си да се грижат за най-бедните и страдащите, като привличат доброволци и набират средства по различни програми и от частни лица. Постепенно дейността им придобива известност, но истинската световна слава и огромните потоци пари започват да се изливат в ордена след един документален филм на BBC от 69-та година, озаглавен «Нещо красиво за Бог». Неговият автор, Малкъм Магрич, когато Кристофър Хичънс нарича стар измамник и шарлатанин, след завръщането си в Лондон от снимки в Калкута, изгражда истински мит около филма, като твърди, че екипа му е участник в първото телевизионно чудо. Той разказва навсякъде, че част от лентата, снимана в много тъмно помещение, все пак е с отлично качество в резултат на Божията светлина, която се носи из хосписите на майка Тереза. Самия оператор на Магрич смята, че чудото е резултат по-скоро от качествата на чисто новия модел лента Kodak, която са използвали. Но всеки има право да вярва в каквото иска, дори в телевизионни чудеса. Според критиците на майка Тереза обаче, истинското чудо в случая е как тя самата се превърна в медийно чудо, а оттам и в световен феномен, изграден като вдъхновяващ образ на милосърдието и състраданието. И Фил Колинс има песен, свързана с майка Тереза. Тя вече набира милиони долари дарения от цял свят, започва да разкрива хосписи и в много други страни, в ордена и се включват хиляди монахини и монаси, както и множество доброволци. За дейността си майка Тереза получава награди от различни организации, включително през 79-та Нобеловата награда за мир. В мотивите на комитета пише, че се присъжда за подетата от нея работа в борбата за превъзмогване на бедността и страданията, които също представляват заплаха за мира. Две години след смъртта си от инфаркт през 97-ма, майка Тереза е обявена за блажена от папа Йоан Павел II. Но това по никакъв начин не поставя край на въпросите, свързани с нея и нейната дейност. Напротив, задълбочава съмненията. Критиците питат: защо през годините, когато имаше сърдечни проблеми, прочутата монахиня не се лекува в собствените си болници, а потърси най-добрите и най-скъпите частни сърдечни клиники в Съединените щати? Как така папата наруши строгите правила и вместо след минимум 5, само след 2 години обяви Тереза за блаженна? Колко животи са съсипали нейните проповеди срещу абортите и срещу използването на контрацептиви?
Какво значи нейната твърда вяра, че смъртта е най-висшето развитие на човешкия живот? И много други въпроси се задават, истинските отговори, на които знаят мнозина в този свят и мнозина в отвъдния. Така или иначе, името на майка Тереза е символ, без който всички бихме били по-бедни, с една трудна идея и с много трудни саможертви. Но самата тя казва, и това звучи като завет. Аз съм каквато съм в очите на Бога, но много е важно за хората да обичат бедните. I am what I am in the eyes of God, but it's very important for people to know the poor. Великите европейци. Една поредица на Пламен Асенов.